Безмълна спечели един оборството Платини. Не се разбраха двама футболисти. Умишлена игра с ръка и да види какъв ще е критерия на Александър Костадинов. Много любопитно в тази ситуация какво ще реши спрямо Николай Маринов, главният съдия. Червен картон. Ето, че намери с еднакъв аршин Александър Костадинов и Тони Здравков е бесен с основание. Не, че червения картон не е заслужен, даже напротив, има игра с ръка, такива са правилата на футбола, червен картон. Въпросът е за предишната ситуация, когато Костадин Стоянов играл умишлено с ръка в вратарското поле. Тогава Александър Костадинов го пожали и не му показа червен картон, а сега го направи с играча на Ботевраца, което наистина не е... Единственото обяснение, което можем да имаме, е, че е преценил, че в първата ситуация Костадин Стоянов не е играл умишлено с ръка, но в случая ми се струва, че сгреши. Костадинов наистина тук спорове нямаше. Това е директен червен картон и дуспа, но при първото положение може би ситуацията беше същата. Още веднъж гледаме как се стигна до това положение. Неразбирателство между неубедителния до този момент Маринов и Чавдаров. Топката попадна в Платини, след което просто изби топката бранителя на Ботевраца. И така дава шанс на Мишел Платини да върне ЦСКА отново напред в резултата. Много важен момент за домакините от Ботевраца, които вече са с човек по-малко. Мишел Платини доста критики отнесе в последно време. Сега има възможност да се реабилитира пред феновете на ЦСКА. Удари гол! 2-1, червените отново излизат напред в резултата. Къде изгони Александър Костадинов, къса картоните, хвърля ги песен на пистата и сега ще напусне. Прав е Тони Здравков според мен да се сърди, защото в този момент неговият отбор определено е ощетен. Не, че отново се повтарям, решението на Костадинов да изгони Николай Маринов не е правилно, а просто предишната ситуация. Той не подходи по еднакъв начин, не показа еднакъв аршин и затова сега матча от тук до края ще бъде страшно труден за Александър Костадинов. Признавам си, за първи път виждам нещо подобно. Треньор да вземе, да покази червен картон, да скъса и картоните пред съдията. Просто наистина доста невъздържано поведение на наставника на домакините. Наистина е бесен и може би има защо. Има защо, но